Здравейте! И честита Коледа. Вече днес на честита Коледа. Днеска ще играя Geometry Dash World, както виждате, и няма да минаваме нива днеска. Сега тук ще отиваме, ще направим Recent Tab Challenge, както виждате и тук. И ще имам 10 ще имаме 100 живота, ако мога също да пропусна нива. Имам 3 шанса, които мога да пропусна нива. Мога да ги им направя на практикс 3 пъти. Всеки път, когато взема една паричка, примерно тук една паричка от тези тук, ще имам един живот повече. Ако взема 3, ще имам един скип и един практикс отново. Добре, сега нека започваме. Тук имаме един мувмент, който да значи от Дани 208, както и да е. Добре, да видим какво става тук. Добре. Това е яко. Това е много яко. Окей, това е яко. Добре. Успях. Това е трол левел, брате. Аз къде да мина, бе, човек? Благодаря. Човек. Какво се случва? Добре, тук виждаме. Днес ще гледам доста животи. Добре. Това сигурно ще е шкип. Да, това е невъзможно. Хора, възможно ли е това? Защото възможно ли е? Аз даже нямам идея това възможно ли е. Не, скип. Това ще е скип. Чао, махам се. Мага. Чакай, колко животи ми отнеха? Не ми казва, бе. What? Кой това ниво, бе? Един скип, чао. Не, това ниво е много гадно. Бе, имаме Impossible Black. Чакай, къде? Е тук, това е новото Club Step. Това е по-добре, това е яко, бе. На мен ми хареса. Да, много ми хареса. Това е много яко, бе. То е easy. Ще го рейтна easy. Малко съм така. Добре. Това беше доста. Ама тук много бляйн чомбове, бате. Значи... Ще се намаля малко звука, че много дразни. Така поне. Добре, справяме се. Сега. Има уей, моля! Не е колко труден. Това е много яко. На мен хареса. Хората днеска в Recent Tab са поводени сега, както виждам. Тук правят на разни нива. Това ниво трябва да е ленче. Много е яко. На мен харесва. Колко животи от някъде са. Имаме спайдър вече. Добре, това не беше колко трудно днес. Колко животи ми отнеха? 6, значи 5 живота ми отнеха. Имам 95 живота. И 2
За малко мисля, че това трябва да практик самане. Да го трябва да го... О, но мъка, следват някакви... Impossible следва... Back and... О! Чакай! Мор! Котва, бе! Котва! О, не! Какво е това? What? Не, хората днеска просто са в това. Хората в момента са... О, благодаря. Аз мога да скипна цялото ниво. Ало? Човек? Хело? Тук сега бягам улището се. Още видим когато се свърша това ниво някога. Какво беше това? Ще имам 6. Значи имам 89. О, не, почва много лошо. Значи за сега имаме 2 нива, май 3 нива. Да, 3 нива. О, добре, за сега сме минали с 3 89 това. Добре. Сега продължаваме с Dash Info. О, не, Ланги. О, не, ще ми вземем всички животи. Дай. Ще скип сигурно или практик, не знам. Ало, правя видео в момента, ще събудиш ли? Добре. Окей. Това е ауто. Това не го знаех. Това е ауто Dash. Хора. О, добре. Чакай, това много бъгва. Мисля да... Това ще... Не знам, че е ауто. Но вече не знам, не. Ще скип. Значи вече имам само един скип. О, не. Това е ауто. Го рейтнат. Ще го рейтна. Лайк, чао. Добре, Кото... О! Добре. О, котва! Добре. Какво се случи? Да имаме един от темата. Значи, това ме хареса, ама беше много скучно, затова Extreme Demon. Айде, малко. Добре, сега... What? Level... О, не, демо, не, моля се. Не ми кажете да минам това. Това ще е скип. Това... О, не, това имам един лайк. Това имам минус един лайк. Човек.
Какво е това? Някак се успях да ги прескоча на време. 3 атемта, значи имам 86 живота, добре. Ще го лайк, защото това е много гадно. Добре. Лайс. Не знам кое. Нека ви вземе само най-новите да ми играем. Уау! Да, това не е колко, да. Да, темата -1 стават. Един атемп, добре, значи имам 88, да, 80, не, 85 живота имам. Лайк, да го лайкна. You're extreme demon. Добре, сега ще го свър... Китер. Какво е това? О! Защо тук е много мувчаригари днеска? What? Днеска хората направо... Днеска играчите просто... Днеска просто използват този мув тригър. Много обичат този мув тригър. Какво случи да го използват толкова? Ще знам. Направо не разбирам, нещо ново ли са добавили? Какво се случва? 4 атемта. 4, само 3, значи имам само 82. Добре, 82, което не е лошо, ама... За сега се справя. Ние колко нива минахме, значи ние минахме... Ще изнадат колко нива е тук на ъгъла. Pow and... Why? Какво значи? Какво? Уи! Допълно че отгоре, айде пътеки. Само да не е нещо много... Има паричка. Вземи... да, успях да я взема. Добре. Има още една. Добре. Значи сега имаме плюс 2, значи вече имаме 84, бай. Имаме 84. Значи ние събрахме един, значи е 2, значи минус 2. Значи минус 2 стават 84 минус 2 е равно на 2. Не, по-скоро 82 минус 2. Имам 80 живота, добре, имаме 80. Някакви коментари? Не, никакви коментари. Прекрасно. Добре. Защо тук само Clutterpunk има разни такива? Вот! Само някакви музички, вот! Какво случва? Не, what? Някой може да ми кажеш какво случва? Чакай, стоп. Не, това ще е скип, защото нищо не... То само бъгва. Dislike. Extreme Demon. Това значи Добре. Значи вече има много... Ако искате втора част, оставете лайк на това видео и се абонирайте за канала.